Здравейте! Тук съм аз, Митко, a.k.a. Сънкит. До мене е Даката, Здравейте. a.k.a. The Longest Man. Или накратко казано, презерватива. Фоко. Тей. Правим това клипче заедно с Даката, за да покажем уважението си към нашия най-добър приятел Иво, a.k.a. Лупармен, бесния битбоксър. Чики, чики. Потити, подкапати, поти, той ще ви покаже как става, аз не го мога много добре. Той клипче го правим, за да покажем на всички онези, които си мислят, че Иво е много надут и са прави на интересен, или че примерно както дочувам от него, че много хора в скапания Фейсбук му пишат, зато че той е бил толкова много надут и не приема кой да бъде в приятелите си. Мога да ви кажа само едно. Защото не е истина. Другото, което е, ако вие сами изявите желание да му подадете приятелство във Фейсбук, той ще ви го приеме. Обаче вие не сте достатъчно умнички, нали, дечица мои. Добре казвам. Запей, бе. Ауимбале, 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 ауимбале. Другото, което е поздрав за всички хора, които ще го гледат. Да, знаем, че много обичаем да се легаем. Оп, извиняй. Стига! Що да не? Ще тероризирам, внимай! Много хора са ми гледали предишните клипчета, които са правени с лаптопа на Ево, които бяха преди около 2-3 години, може би нещо такова. Аз се завръщам обратно с други клипчета. Скоро очаквайте продълженията, може би ще сме тримата. Сега a.k.a. Лупармен, тире лудия битбоксър да е тук. Също и специални поздрави за a.k.a. от Даниел Петканов по прякор лудия репортер. Братле, ево, ти правим доста неща, направи е така. Страшен си! Ролираш в интернет, пък и не само там. Окей, поздрав! Westside, слушайте дъбстеп, drum and bass и всякаква друга яка музика, разбира се без чалга, защото живота не е в чалгата, братлета. И се разбивайте.